искате да изчиствате за утре, защото няма кой знае колко много време за реакция. Все пак утре най-вероятно ще я видим отново и на двата финала на отделните уреди. Ами вече няма какво да изчистваме, всичко е изчистено. Просто трябва да се концентрираме и да играем смело и убедено. Положителните страни обаче какви са? От днес, може би в началото на деня изглеждахте прекрасно, така както ви се иска да изглеждате, може би на всяко едно съчетание. Положителните страни са, че с това състезание натрупахме опит, тъй като е голямо състезание и със сигурност имаше голяма емоция и за напред. И последно, малко по-стандартно, конкуренцията как е на минута, защото виждаме, че наистина състезанието е убийствено. Все още не сме видяли някои от най-силните ансамбли. Видяхме вече, да речем, Испания и Бразилия какво направиха. Да, конкуренцията е много силна и ние работим усилено, за да сме едни от най-добрите. Добре, благодаря и пожелавам успех, разбира се. Благодарим на Стефан Георгиев и разбира се на нашите прекрасни момичета. Рейчел, Маргарита, Магдалена, Рая и Емилия. Желаем им успех в утрешния ден. Днес те се представиха изключително достойно, а предстои да видим какво ще направят и останалите ансамбли, за да можем да имаме крайното класиране. До момента това, което ни интересува, е, че България е на временното 5-то място за многобой. Предпоследния отбор наблюдаваме Бразилия, Австралия. И след това още една група от 14 отбора. Точно накрая две много груби грешки, една след друга при две размени. Първо излезе обръча извън килима, след това пухалките. За съжаление не можаха да покажат тази композиция по най-добрия начин. Австралия и Нова Зеландия традиционно са отборите, които се борят за континенталната квота на Океания. За Олимпийските игри континента задължително трябва да бъде представен. Всички континенти задължително трябва да бъдат представени. Затова и една от последните квоти се дава на континенталните първенства. Тук критерия